Израел е на път да влезе в политическа криза, след като управляващата партия иска да прокара законодателство, което ще позволи разделяне на евреите от арабите. Според критици, това ще сложи край на демократичната държава, пише Guardian. Половин десетилетие политиците спорят за подробностите в законопроекта, който премиерът Бенямин Нетаняху настоява да бъде приет този месец. Предложеното законодателство ще позволи на държавата да разрешава сформирането на общности от хора с една и съща вяра и националност, за да се поддържа изключителният характер на тези общности. В настоящото положение законопроектът също ще позволи налагане на еврейския религиозен закон в определени случаи и премахване на арабския като официален език. В израелската демокрация ние ще продължим да защитаваме правата на човека и на групата, това е гарантирано. Но мнозинството също има права и мнозинството управлява, коментира Нетаняху законопроекта тази седмица. Гласуването на законопроекта се очаква през следващата седмица, въпреки че окончателният вариант все още не е съгласуван. Законодателството е сравнявано с сегрегацията в ЮАР от израелски депутати.